Ето тук очакваме следващата група да пристигне. Ето тук малко кончета из нашия Балкан се разхождат. Ей се и биеда е тук ожеднял. Не кара на твърдо гориво, кара на Балканска област студена вода. Ето тук от другата група сега ще взема да излизат един по един. Ето начало Чичко Фър. След него Мачаров. Чакаме следващия, Живко Жабата, Венци Малкия и тем подобни още идат отзади. Тук Янко, бащата на това малкия хубавец, Венци. Чакаме още да излезат. Ето тук Жоро Карловица. Его отчето свали с каската, ръкомаха.